Шпица извежда подаване към Карлос Франса. Там грешка на Красимир Костов Франса. Бе фаулиран и това трябва да бъде дуспа. Точно така. И ако не се бъркам, именно Красимир Костов, капитанът на Врачани, е големия виновник в този момент, след като неразчетено излезе, може би за секунда закъсня, недоглеждайки играта, служваща се пред него. Първо тук много опасно можеше да фаулира своя опонент. След това пък в наказателното поле буквално събори Карлос Франса. Това ще бъде 11 метров наказателен удар и в другата посока. Да върне и Ботевратца, по-скоро да върне Локомотив София обратно в матча. На същата врата, на която Брайан Перея вкара гол сега. Димо Бакалов стреля и бележи. Бих казал, изпълнение близко до перфектно, но топка с добра скорост на средна височина, завъртяна по такъв начин, че да бяга топка, която се отбива в десния страничен стълб на вратата на Красимир Костов и не му остави никакъв шанс, въпреки че капитанът познава гъла.